Чаках. Плач. Тя се молеше. Днес държа моето чудо в ръцете си. Аз съм Тамара. Женен съм от 12 години и от дълго време сърцето ми бие празно. Преживяхме всичко – прегледи, операции, лекарства, надежди, които се рушаха в тишината на болниците. Виждах бебета навсякъде, само не и вкъщи. Понякога се смеех, но вътре в себе си се чупех. Чувствах се като половин жена. Чувствах се изоставена. Чувствах се виновна. Но не спирах да се моля. Понякога шепнех, понякога крещях през сълзи. Боже, не ме забравяй! След толкова време той дойде изведнъж, без предупреждение, със сърце, което тупти до моето, със сънлив поглед и ръчички, които търсят топлина. Сега съм майка недоспала, уморена, променена, но изпълнена с благодарност. Това момче не е просто дете. Той е отговор на молитва, живо доказателство, че Бог не забравя. Ако някога си чекала чудо, напиши амин. Ако вярваш, че Бог чува молитвите, остави любов в сърцето си. Сподели тази история с жена, която все още чака.